Здравейте, уважаеми зрители! На 16 ноември вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. 790 лева е средната месечна брутна работна заплата в област Добрич през третото тримесечие на тази година. За страната тя е малко над 1000 лева. Това ни нарежда на 18-то място. Най-висока средна заплата получават хората в столицата 1405 лева, в Стара Загора 1011 и във Варна 992 лева. Новият закон за горивата ще унищожи дребния бизнес, алармираха търговци. Законопроектът до сега е обсъждан само на ниво министерства и комисии с участието на Българската петролна и газова асоциация, в която очевидно членуват само големите в бранша. Очаква се да бъде внесен в парламента. Привидно най-големият плюс на закона за административното регулиране на икономически дейности, свързани с нефта и продукти от нефтен произход, е преборването с сивия сектор в бранша. Изискванията, които ще бъдат наложени обаче на практика, ще съсипят малките фирми. Проектът закона, така както е съставен, ще убие дребния бизнес и по-скоро регламентира правото на картел, отколкото да запазва конкуренцията в нашия бранш. Всеки данъчен склад трябва да има минимум 1000 кубически дециметра вместимост за съхранение на газа. Стефан Димов има едва 35, при все, че обслужва над 2000 фирми в страната и фирмата му е на пазара от 10 години. Ще са необходими големи инвестиции в амбалаж и банкова гаранция. Това са пари от порядъка на горе-долу 3 милиона, специално за нашата компания, което е непосилно за нас. Опасенията на Димов са, че нито една банка няма да му отпусне такъв кредит, ако законопроектът за регулация на петролния бранш бъде приет във вида, в който е утвърден от министрите на икономиката, на финансите и вице-премиера Томислав Дончев. Това ще доведе до фалит малките предприятия. Отрицателни последици ще има и за потребителите. Това ще доведе до повишаване на цената. Понеже ще стане така, че трима или четирима човека ще определят цените на пазара. Председателят на Българската петролна и газова асоциация Валентин Златев вчера заяви, че законопроектът ще е готов и внесен до 1-2 седмици в парламента. Предложението среща подкрепата и на министра на енергетиката Теменушка Петкова стана ясно от годишната среща на решаващия орган на Асоциацията на Европейската петролна индустрия, която се проведе вчера в София. Окръжен съд Добрич взе мярка за неотклонение и задържане под стража спрямо 64-годишен мъж от село Смолница, обвинен за убийството на свой съселянин. Тежкото умишлено престъпление е извършено във вечерните часове на 13 ноември тази година с преправена въздушна пушка. До убийството се стигнало след запой и избиване. Решението на съда подлежи на обжалване. Спушещ робот и апарат за измерване на въглеродния оксид в кръвта специалисти на регионалната здравна инспекция в Добрич демонстрират вредите от цигарите пред най-младата аудитория в областта. В Международния ден без тютюнопушене те гостуваха на осмокласниците в финансово-стопанска гимназия Добрич. Учениците бяха запознати с рисковете, които носят всички продукти за пушене. Само за няколко години отровните вещества в една цигара от 4000 са се увеличили двойно заради обработката на тютюна. Дълбоко погрешно е схващането, че модерното сред младите наргиле е по-безопасно от цигарите. Масово сред вас се шири идеята, че водата пречиства всички отрови, всъщност пушейки на тютюна има поемани по отрова. Част от тези отрови действително че остават във водата, но изпушването на едно наргиле се равнява на 100 изпушени цигари. Основната причина е във въглеродния оксид, който се отделя при горенето дори на билки. Този отровен газ липсва при електронната цигара, но никотинът, особено във влажна среда, повишава допълнително рисковете от рак в устата. Учениците имаха възможност сами да се уверят как се измерва въглеродния оксид в кръвта и каква е разликата между непушачи и пушачи с различна степен на употреба на цигари. Наргилето, цигарите, научихме нещо ново. Най-ново ме впечатли това, че имам доста неща, дето не съм знаел. Доста отровни вещества, които сега научих. И най-интересното беше самата машинка, която показва дали си пушил или не и в колко цвята излиза. Разбрах най кой пуши и кой не. Лекциите с ученици се водят в отсъствието на учители, за да ги предразположат към откровеност. Говорейки за пушенето като пушене, те задават въпроси за всичко. И за наргилета, и за наркотици, всички психоактивни вещества, за алкохол. С убеждение, а не с санкции, се постига ефект, убедена е Дона Георгиева, която пред най-малките демонстрира колко катран се отделя от цигара с пушещ макет на подобяващ робот.
Собственици на земеделска земя, попадаща в обхвата на инвестиционните намерения за добив на природен газ, са получили писма от Русгеоком с желание за временно ползване на площите, необходими за изграждането на сондажните площадки там. Замяна на преотстъпеното право за ползване на земята от фирмата инвеститор предлагат финансово обезщетение за пропуснати ползи, както и по-ниски цени на съответния собственик за изкупуването на газ, добит от находище Спасово. Интересна инициатива по повод Международния ден на толерантността, който отбелязваме днес, проведоха добрички младежи в центъра на града. Те направиха допитване с граждани, чиято цел беше да измерят тяхната толерантност. Посланиците на толерантност бяха разпознаваеми с червените си дъждобрани с надпис No Hate във връзка с кампанията Движение за език без омраза. Екипът на Младежки център Добрич измери толерантността на гражданите от различни възрастови групи. Трябва ли децата със специални потребности да учат заедно с останалите деца? Да. Задаваме няколко въпроса, свързани с толерантността, с правото на индивидуалност, това дали сме търпими към останалите. И различните към нас, дали всеки има право да реализира своите собствени качества. Каква музика ще изберете да звуча на вашето парти? Вашата музика или музиката на вашите приятели? Музиката на нашите приятели. Надявам се, че все повече и повече хора ще отварят врати, нали, към хора от различния происход, да бъдат по-толерантни. С малки неща се започва, както с музиката, с това да запишеш детето си в училище с повече хора от другия происход. До сега впечатленията ни за няколко часа в онлайн имахме възможност да наблюдаваме резултатите, за че повечето хора са по-толерантни, така да кажа, и особено младите, което ни радва. Резултатите от детектора на толерантността ще бъдат публикувани до 24 ноември на Facebook страницата на Младежкия център, където може да се попълни и анкетата от проучването. Това бяха новините на телевизия Добрич за днес, уважаеми зрители. Останете с нас, за да видите какво ще бъде времето през следващите дни. От мен приятна и спокойна вечер. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Облачно остава времето през следващите дни. Тази нощ отново ще има превалявания от дъжд. Утре такива не се очакват, но облачността ще е плътна. Ще духа слаб североизточен вятър. Температурите ще бъдат между 8 и 10 градуса. В събота ще има превалявания от слаб дъжд почти през целия ден. Вятърът леко ще се усили и ще се преориентира от изток. Температурите ще са в диапазона 9-11 градуса. В неделя се очакват по-сериозни валежи, които ще продължат и през новата седмица. Вятърът ще е от северозапад-запад, температурите ще са в границите 7-10 градуса. В понеделник ни очаква по-сериозно захлаждане. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy – вашият надежден партньор. Стани част от иновациите. Прегърни победата. Гуми Ханкук и Реал Мадрид. Заедно като един. Бъдете едно цяло. Гуми Ханкук. Световен партньор на Реал Мадрид. В центрове Примекс. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.
Thank you.